Здравейте, аз съм Шарох Хекс и както виждате, днес играме GTA 5 онлайн и хора, днес ще минаваме мисия, която се казва Bylance in Air Leicester. Нямам си идея каква е тази мисия, за първи път игра. Аз мисля, че даже и не съм изпълнявал никакви мисии от онлайна, но сега ще разберем за какво по-точно става дума. Така, това ако отбъгне ще бъде много хубаво. Добре, след 10 години чакане да се оправи. Така, go to the West Docks Rooftop. Добре, отиваме. Айде, пичове, качвайте се! Няма място за жал за BG Monster, така отиваме. Минавам от тука, това е горе-долу близо. Реших да минавам миси, защото това не съм правил и... Тази ми се стори интересна и реших да я пуста, така да видиме. Ще гледам да изчакам и другите, оле ле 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 ле, ужас. Освен това не забравяйте, че утре се завръщаме с стримчетата, така че... Може да му очаквате в 7.00 започваме. Сега да отидем до там. Защо чак толкова далеч ни спална, ама абсолютно никой не знае. Надявам се да не е много трудно. Включи я нарочно на нормал, защото аз замисли за малко ретарче. Така че... Какво стана другите пичове, бе? Оу, съжалявам, не те видях. Чакай. Сега може би някой от вас ще пита защо не съм с новата кола, защото зенторното май ми е сложено, да това трябва да го смена. Като personal vehicle. То пък едно време се падна. Аз не знам какви настройки правих. Хоснах това нещо и чак след 15 минути някъде го пуснах, така че нямам за идея даже хората как се изчакали толкова много време без да пусна. Това с дрифт го взимам. Да, почти. Я ме, какво става с другите пичове, бе? Те идват изобщо. Приближават се с едно темпо. Просто уникум. Две. Ние сме тука. Сега как се качим до покрива на това чудо? Воу, битката започна. Битката започна, слизай мен. Си има амуниции. А така! Дайте да се развихрим, а! Пошкайте. Не базука, АВП. Леле, то спич извади, това ли бе? Бум. Аз не виждам никой. Той да не ги изтрепа. Добре, мен, давай да вървиме. Да, се знам как да влеземе тука. Ще трябва малко да заобиколим. Не стига оръжието ми до татъка. Фак. АВП. А, той ми губи. Найс. Добре, постъпята. Уоу. Здрасти, мен. Давай, защитавайте, ей. Тос как вика. Айде, мен, ви качвайте се. Горе сме, горе-долу. Чайте да не падна от тука, че ще бъде голям провал. Те с какво викат, като изобщо нищо не правят? А? Мале, сега ако са горе, ще направя, ще ми... Фак! Знаех си! Просто аз си знаех! Точно цели това ще гръмне! Просто това ми беше ясно! Какво е то? Дебилен късмет. Абе! Fuck my life! Как? Точно цели това! Е това е да си бот! Просто... Браво на нашите ги разкатаха, ама... Леле, горе гръмна, още не... Чакайте, той долу имало бе. Да, аз трябва нито един кил не направих. Така, този се качи. Там трябва да има още... Опа. Момент, взех хеликоптера. Стил хеликоптер. Оу май гад! Ако мога... Айде бе! Мале, това са пет от три куршума. Фак! Типичи, откъде се появяват? Хоминг.
Не, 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 не те виждам. Пичовара долу. Пичовара долу. Пичовара долу. Аз казах нещо по принцип. Оу, oh, yeah! То спич... Не изтревари. Добре. Ела тука. Леле. А хората май трябва и ние да дойдем. Леле мен. Давай да се чупиме. Този откана хеликоптера. Давайте да се чупиме. Тази кола обаче е за двама. Кой как се уреди? Аз качвам тука. Съжалявам. Съжалявам. Айде пич, качвай се. О, мъгъбе, това е новия пич, дето с хеликоптера ли? Беге монстър с... Айде. Сериозно, стари, кое ще караме? Пич. Ти къде тръгна? А той е още един хеликоптер. Чайте ми, Никол. Трябва хеликоптера да откраднеме. Абе, то не се предава. Убихме го най-накрая. Те пък защо гърмят? Взимайте и други хеликоптер, айде. Чета се махам от тука. Добре, този го оставихме. Team Lives 0. Мале, още някой ли умрял? Трябва и този хеликоптер ли откраме? Мале, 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 мале. Защо толкова много, бе? А защо нямам такова юзи? What, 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 what? Защо аз карам, бе? Защо аз карам? Хелп, добре, добре. Давайте ротиме на там. До Лестър. Естествено до Лестър. То до кой друг може. Много готино смартче. Леко май го потрошихме. Това зад багажника ли отворен? What? Опа. Давай, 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 давай. Дара ти се кача, дара ти се кача. Лош, тираджия, лош. Лош да ти спукам гумата. Може ли главата да ти спукам? Това е криомобила. О, найс! Много готин криомобил. Ох, тук ще успя ли се промуша? Не. Като на Фред Флинстоун, колата малко прилича. От всякъде влиза въздух, но какво да се прави. Готино е. И е доста бързичка. А, фак. Равно ние не помогнахме кой знае колко. Единствено от това малко ги побихме и така. Еба ти фейла. Аре, какво става? Нещо назад не ще това чудо. Иначе набирам много бързо. Я имам отвътре. О, беге монстъре. Дай ми език, бе, дай ми. Пусня така. Ужас. Отвътре много готино да се кара. Чай сега, откъде си влиза оттатък. Добре, само се надявам топ пич да мога да кара и да не го взриви. А ние трябва да влеземе от тук. Така. Аха, тук сме оставили неща. Също това горе ли се пада? Oh, fuck my life. Това се пада горе. Картата ми измами. The fuck. What? Съжалявам. Чакай, ела. То мина, добре. Nice. Mission passed. Така. Доста бързо я минахме. Мисля, че се справихме много добре. 15 000 за нищо. Вау! Това се нарича добра печалба. И така, хора, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да ви хареса. Ако така харесате, оставете ми коментар. И се абонирайте за моят канал. Зарам си да всеки ден. Бучах с мен. Ще си ме следващия клип. Чао!